ушите. Малки истории. Обича да пише бележки. Обичам те на мъжа си. Мисля за теб на детето. Благодаря ти на майка си. Малко е налудничаво всъщност, но домашните и не говорят за тези работи. Дори си дават вид, че никога нищо не са откривали по джобовете си. А тя внимава за малките жестове. От онзи ден, в който прочете някъде, че една жена скочила от 14-ти етаж, а в джоба имало бележка, на която пише 5 яйца и един хляб. Благодаря.